Фрактус е мултижанров перформанс на Derrida Dance Center, чието концепция е инспирирана от основния фокус в международния проект Clash, в който Derrida Dance Center участва като партньор, а именно изследване на сблъсъка от една страна, но също така и на взаимовръзката между съвременния танц и класическия балет. На пръв поглед това са две съвсем различни движенчески практики, които се отличават с много ясно изразена естетика и философия при създаването си, но от друга страна те са свързани помежду си и именно тяхната взаимовръзка е поле на доста проучване и изследвания. Резултат от това изследване като че ли е много широко спектърно и се приема относително при различните артисти. За нашия екип ние намерихме някаква прилика с това, което знаем за фракталите. Фракталите като едни геометрични фигури, като едни структури, които по някакъв начин са изградени от много по-малки, но себеподобни части. Това за нас е нещо основно, от което тръгнахме и на базата именно на тази връзка, която направихме, ние разработихме и проекта Фрактус. Сами по себе си тези геометрични фигури на пръв поглед те изглеждат много линейни, но те са изградени благодарение на хаоса, който съставните им части създава. Чисто като понятие това е един организиран хаос, който за мен пък е някакси аз го свързвам с свободата във всичките й форми. Свободата генерално като начин да изследваш и да експериментираш и да намираш нещо ново. Именно това е нещо, което аз намирам за много ценно в погледа си върху съвременния танц и класическия балет. Тези две съвсем различни естетики по някакъв начин нещото, което създава тяхната форма и ги вкарва във форма, това са няколко много важни неща. На първо място е гравитацията, която при всички положения трябва да бъде и се опитваме да бъде преодоляна. На второ място е геометрията на тялото и начина по който съвсем механично ние може да изпълняваме дадени движения. Така че за мен аз лично си представям един красив фрактал, ако той позволява по-голяма свобода или по-голям хаос в някаква организираност. И може би това е и причина да се занимавам с съвременния танц генерално. Идеята за Screen Dance като следствие от всички събития, които се случиха по цял свят около COVID-кризата, дойде като че ли като една нова възможност, която по някакъв начин обаче пък пренасочи моята мисъл като хореограф не само в създаването на самата хореография, но също така и в гледната точка, която зрителя трябва да улови. Тоест това е едно допълнение към процеса, към създаването на представлението, а именно работата с хората, които заснемат и хората, които правят финалния монтаж. Така че по някакъв начин за мен този проект е по-пълен от към взаимодействие на различни хора и в крайна сметка е едно голямо предизвикателство.
За мен като визуален артист проектът е изключително предизвикателство и с режисьора, търсейки нещо ново и изучавайки темата за фрактала, стигнахме до много интересни форми и интегриране на видеосъдържание като светлина. И съм изключително благодарен на целият процес, на целият чудесен екип и мисля, че това ще бъде един много добър проект.
Аз съм Симона, една малка частичка от машината Fractus. От 2015 година работя така плътно с компанията и така съм преминала през много проекти и много емоции, много ми е дало цялото това нещо. Но Fractus ми е изключително специален, защото преди година и половина спрях да се движа генерално, забременях и сега всъщност това ми е първият проект след тази пауза и бях много несигурна, много не знаех какво се случва и не знаех какво да очаквам и дали ще се справя. Но благодарение на Живко, тъй като той събра този екип, имам прекрасни колеги, нещата се случиха естествено. Емоцията и общо взето груповия дух е перфектно, в смисъл, разбираме се много добре, чувстваме се много добре заедно и това на мен лично много ми помага да бъда активна в това, което се случва и да дам всичко от себе си, за да се движи, да се случват нещата. Аз съм Филип. Работил съм също по доста проекти с Живко като хореограф и с Derrida Dance и изключително интересно е, че всеки проект с Derrida е предизвикателство от гледна точка на танцора, независимо в колко проект си работил с Живко. Всеки нов проект е голямо предизвикателство физически, за да можеш да изпълниш изискванията на Живко и това, което се изисква от теб. И този проект е изключително интересен, защото концепцията ни е доста изчистена. Темата ни на работа е фрактали, които са структура, която колкото и да зумваш и да приближаваш, тя остава еднаква. И това доста се връзва с проекта Clash, защото балетът от една страна, той се развива, но в същото време той е еднакъв. В една форма. Да, седи в една форма, тя се развива, но седи в една форма. Докато съвременният танц излиза от тази форма и мисля, че това е доста интересно по какъв начин ние представяме и гледната точка на Живко за това развитие. Аз съм Ивона. На мен може би ми е втори проект с компанията. Беше интересен процес със сигурност, имаше трудности за всички, за телата ни най-вече, които успяхме да превъзмогнем, но накрая мисля, че успяхме да се съберем и да направим нещо, което наистина за нас е нещо, което расте и ще продължава да расте. Fractus is growing. Аз съм Вяра и това е първия ми проект, в който участвам в Derrida. Страшно много ми харесва целият процес, целият екип, супер готини хора са. И всъщност до сега не съм се занимавала с съвременни танци, идвам от цирка и искам да продължавам да се развивам тук с екипа на Derrida и да работя с Живко и така нататък. Чао! Чао!